Колегите в ресторантьорския бранш, по спомен биш собственик господин Спас Русев, както и Телекома Viva.com. Аз съм създаден с шанс без пукнат лев, но с хубава банкова сметка, която се контролира от Интерпол, Европол и от австрийското посолство. Точно така, там сте военни престъпници, полицейски престъпници. По принцип престъпници, защото пък аз нямам достъп, защото пък не сме си поговорили за обещение, не съм си наел адвокат. Общо след парите не съществуват, така че ако искате да убивате някой човек, компютъра на Австрия, да, там във Виена отидете, блъскайте си главите и ще лежите или в улица в затвор. Но във Франция, естествено, какво да ви кажа, втори видеоматериал, малко по-нататък е един много хубав клуб, така както Държавна агенция безопасност движение по пътищата, да е по-лесно. От другата страна е кафето. По принцип, само да ви кажа за господин Спас Русев, той е сив, нали, кардинал. Аз не помня какъв бях, но по принцип за лентата малко неудобно. На мен ми неудобно от изтока съм по принцип. Новия кой? Там виждате ли знака, да? По принцип е сложно, кой да ви кажа. Аз съм пред другия Телеком. Виждате ли синьо-зеленото човече? Да. Той е Телеком, ако знаете злогото нормално. Иначе старата ми от Антони Найдов Самиди, който е нормално. Ако търсите шефа, в Германия ще го отчитат в Берлин задължително. Там имам един дистанционен компютър. Дете, да. Вие знаете ли тето на мира? Колко служители съм създал? По принцип, колко такива като мене има, дето не са деца, обаче по каналите съм го направил, това беше само началото, coming soon. Старта ми ли? Винаги централно, това, което мога ви кажа. В Париж, във Франция пак сте умрели от мене, да. Ама ви за 33 лева за една кутия цигари, много почти за телефона ми, защото е 10 лева. Предният телефон Viva.com беше 30, така. Сега за уния 20 нищо не знам, защото пък за 20 пък ми беше сметката за кабела на едно. Та мисля, че е добре. Така че за 1, 2, 3 се благодарявате за това, което каза един от шефите на Телеком, който е... Вас това мърз да учите, по принцип, че било неудобно по информационни технологии. Да. Относно даматопите с макарони, октопочета, попчета и спагети било доста неудобно. Чакайте малко. Приятели, има на маса, колегиално зависи да са по-малко. Защо ли? Естествено по IQ, знаете, дистанционно. Знаете ли как възприемам посолството на Австрия? Като да влезеш вътре, да си излезеш, после другото посолство пак да влезеш, да излезеш, обаче имам един принцип. Никога няма да го направя, ще ви кажа защо. Днеска мислех да метна една бутилка, че е бутилка. От едно Австрия канцлера, новия IQ. Той сега ще е вътрешен, но чувам трето поколение. Но имаме още четвърто и пето поколение във Виена, в Австрия за правата, защото такива като мен нямат, защото просто са плаща. Правна почта. Не може сега, моля се, що да не може? Бърдю. Аз ги оправям за 10 лева във Виена, в Австрия, защото е неудобно за 5 евро, за 5 пръста грамотност в Италия. Та относно продължението, благодарете се на положителната статистика, защото е нещо, което да излезете и отговора, и те бившите тези, които са били пълни глупости. Просто трябва да сте малко по-добре. От другата страна, знаете каква отговорност носим исторически, трябва да се облагороди абсолютно всеки. По правилен начин и нека да не къртим наследството, защото дървото с шкурката е доста скъпичко. Та продължението, това е тип рекламна част. Не знам дали трябва да отпора на шизофрения строителство, но на мен много ми хареса. Друго, какво да питам? Попитах се, да, това са колегите. Да, ние сме конкуренти между другото. Да. По принцип ще ви дам отговора. Имат ресурс, да, Антонио. Имат ресурс, могат да го направят. Това просто се занимава с такъв мишок като мани. Да. Иначе как е за връзката на бял свят? Да. Да не първи за българство, знаем, че било неудобно, че съм българин. Било удобно ми винаги по този начин, какво да ви кажа. Първи.
Ние всички ли сме така с бялото допълнително, с синя вратовръзка? Мир да има горе. Естествено да няма война, войни и космически войни по принцип. Всичко добро.